Обичаш ни, Ишуа, обичаш ни, Ишуа, обичаш ни, мой Боже, на те благодаря. Обичаш ме, Ишуа, обичаш ни, Ишуа, обичаш ни, Ишуа, Ишуа Хамашияха. Благословен е идващият в името на Господа. Благославяме ви от дома на Господа. Алелуя! Псалм 117, 26 стих. Благословен е идващият в името на Господа. Благославяме ви от дома на Господа. Господ е Бог и ни усия, Господ е Бог и ни усия. Връзвайте жертвеното животно и го водете към роговете на жертвеника. Ти си мой Бог и ще те славя, ти си мой Бог и ще те величая. Прославите Господа, прославите Господа, защото Той е благ, защото Неговата милост е вечна. Прославите Господа, прославите Господа, защото Той е благ и Неговата милост е вечна. Алелуя! Благодарим Ти, святи души, благодарим Ти, Исус Христос. Псалм 117 от 26 до 29 стих изпях. Амен. Благодарете, святи души, на 7 октомври 2024 година. Алелуя!